история за поредният нещастник. Опънати здраво нерви, опънати като ластик, който ще се скъсе като менискус в коляно. Безкус историята почва много рано, когато кварталната кака за 5 лева ги лапа, че с малката се заплата не може да храни децата. Какво работи майка му? Не знам, ти попитай бащата, що на бала се напи и свърши между краката красиви. Ама времената са някак несполучливи днеска, защото от каретата не слиза она е красива принцеска. Подути безсънни очи, зад очила прическа, забърствостта от поредния, който я оплеска. Тъжна история вали навън, навътре капе дъжда, набива земята, както бащата пребива лапе. Защото виновни децата за родителските грешки, сме опона се келеша всичките насмешки. Ръждива вода от тръба пие всяка сутрин, за добро утро закусва закуска от предната утрин. Майка му изпива 3 хапчета викодин, скрити в шкафа бонус от един богат господин. По коридора гледа да не се засечат баща си да се спести. Той тая сутрин шамара еба си скъсана турба, слага 2-3 стари учебника и тръгва на училище, така му почва делника. Цигарата изпушена в стаята задушена, отворил вратата дим. Словата отпушена, мъгливи улици, пропили скитници като фигури от восъци се конят те на Бога си. Цигарата изпушена в стаята задушена, отворил вратата дим. Словата отпушена, мъгливи улици, пропили скитници като фигури от восъци се конят те на Бога си. Не носи адидаса, гетсове на краката боси, отбягва да отговаря на шибаните въпроси. Дали обича кучката до него, докато я съблича, той просто и пълни устата и пред друга тича. Той няма приятели, има познати, уважават го него от страх дребни тарикати, защото той един куче се не избягал на 15 от кучкарника семейство, където не знае се дали го помнят, още сега е на 22. Налива се в кръчмата, така му е добре. Цигарен дим поема, гълта издиша, плаща на сервитьорката, тя заработва си бакшиша. А доволен се отправя към дилъра на мечти, във вид на прахчета се взема на бройки 3. Навива ръкава преди да затвори очи, последното, което вижда с нов слънчеви лъчи. 2 часа по-късно не знае къде се намира, в джоба телефона му настойчиво вибрира. Вдига го, ало, къде си, пита глас загрижено, среща на майка ти в будката, отговаря той зловещо. Без един човек до него, без една стотинка в джоба, къснат от света копае сам самиче гроба. Осъзнал, че е нищо повече от вирус, една отрова, ляга и си чака плочета надгробна, но тя не е готова. Цигарата изпушена в стаята задушена, отворил вратата дим. Словата отпушена, мъгливи улици, пропили скитници като фигури от восъци се конят те на Бога си. Цигарата изпушена в стаята задушена, отворил вратата дим. Словата отпушена, мъгливи улици, пропили скитници като фигури от восъци се конят те на Бога си. Градът му е оръжие, градът му е патрони, той не изпитва емоция, докато жертвата гони. Той просто пуска един изстрел между очите, той е на последната страница от листата на добрите. Вече е на 32, вербован преди година от тъмна организация, до сега е очистил трима. Нощта отново черна, до него спира лимузина, ръка подава плик през прозореца и той го взима. Поредна мокра поръчка, напълни банковата сметка, една отрепка ще лиши света от друга отрепка. Инструкциите са ясни, със снимка на новия обект, лицето ще бъде ликвидирано утре точно в 5. Прибира се в хотелската стая, проверява екипировката, през главата му минават варианти на обстановката, преосмисля всички възможности за всяка една ситуация. Пистолет, патрон в цвета, ударник, игла и детонация. И вече е на позиция, жертвата се цели, жертвата държи дете за ръката. Ахмътните го взели, малкото момиче огрява черният му свят, една усмивка го пронизва и убива целият му гняв. И той се усмихна, пусна пистолета на земята, детето стреля отново по него с усмивката позната. Той усети нещото различно чувство в душата, но страничен шум метален му изостри сетивата. Истински куршум го прониза в плътта и грабна пистолета, изпълнявайки тъс мисия. Задачата му беше ясна, повали целта мишена и пръски кръв изпръска детето с гримаска ужасена. Цигарата изпушена в стаята задушена, отворил вратата дим. Словата отпушена, мъгливи улици, пропили скитници като фигури от восъци се конят